контекста на това, което прочетох, че стъпка първа, която не е засегната, да имате вие етажни собствености, които са също легитимни задания. Много от вас са домоправители с изтекли такива права, защото съгласно нормите на Закона за управление на етажна собственост, мандата не може да бъде повече от 2 години. Вижте си ги тези обстоятелства и си ги актуализирайте. Също нещо, което е много важно, правното основание, на което се инициира това сдружение на собствениците, е член 25 алинея 1. Спекулациите и по медии, и в дискусии последно време са посокани на това, че видите ли, сдружението се организира с една единствена цел, а тя е да ставите всички солидарни към задълженията на частни лица или собственици на жилища, към електроразпределение, към топлоподаващи дружества и дори към ипотеки на имоти. Това не е спекулация, това е абсолютна лъжа. Тази норма в ДУЕС разпределя именно този тип сдружения на собствениците, които се създават с една единствена цел, т.е. строго целева организация, а именно участието им в програми с европейско национално финансиране, които в случая са за обновяване на български домове. По отношение на мандата на това сдружение и срока, в който то съществува, ИЗУЕС и методическите указания ясно са разписали предвид гаранционните срокове, по сдружението на собственици съществува по време на целия процес и минимум 5 години след завършване на обекта, когато говорим за СМР-та енергийна ефективност, и 10 години, когато говорим за конструктивни укрепване и мерки, които касаят или са резултат от конструктивна експертиза. Да трябва да обяснявам защо. Това е съгласно наредбата на Министерството на регионалното развитие, която е разписала ясно гаранционните срокове на всички строителни дейности. Но това не означава, че през всички тези 5 или 10 години сдружението може да извършва други дейности. Не, то е само с тази цел и с този предмет. След което трябва да, ще бъде по-подробно, да се инициира отново общо събрание и сдружението да бъде закрито. Стъпка втора. С протокол от общо събрание сдружението взима решение да осигури достъп до всички апартаменти в сградата. В протокол също така се дава съгласие за изпълнение на дейностите, предписани на техническото обследване и условия за енергийна ефективност. Вземат се решения за кандидатстване и за сключване на договор между сдружението и общината по повод за документи по образец. Важно. Когато сдружението не е учредено всички собственици, нечленуващите собственици заявяват съгласието с отделна декларация по образец. Повтаряме се, но това са важни моменти, затова и акцента пада в това. Стъпка трета. Сдружението на собствениците подава заявление за интерес и финансова помощ в общината по местонахождение на сградата, като се попълват отново документи по образец. Ако има регистрирани сдружения на блок секции в сградата, всички подават едно заявление. Стъпка 4. Общината осъществява прием на документи за кандидатстване, оценка, одобрение и отхвърляне. Съществува вариант, при който ако някаква част от документите са непълни, неизправни, има грешки, с наша помощ в максимално кратки срокове ще се стремим да ги устраняваме. Допуска се, така или иначе по програмата, при отказ отново да се подава заявление и отново да се кандидатства. Тоест, стремим се на максимален брой сгради и така да ви мотивираме, че да не се отказвате. Ами трябва втори, трети опит, ако се случва да завърши благополучно. Стъпка 5. При одобрение на сградата се сключва договор между сдружението и общината по образец, с който се дава мандат на общината в лицето на кмета да извърши от него име действия по осигуряване на необходимия ресурс за обновяване на сградата и организиране на всички дейности по обновяването. Стъпка 6. След сключване на договор между община и сдружението, общината от името на сдружението сключва договор за целево финансиране за Българската банка за развитие и с областния управител по образец. Най-общо е това, мисля. Процес на